тишината чупи прозорци, от които не можем да скачаме. Литературата и музиката са едни стаи, през които постоянно влизаш от едно състояние в друго, на ума и на духа. Здравейте, приятели! Ние сме ArtBrain, а аз съм Стефан Чичиго. Виждате ме за пръв път, защото обикновено аз съм зад камерата и зад компютъра. Но днес нещата се промениха и зад камерата е моят колега Добриде Добрич, а пред камерата съм аз. Нашия гост е един много интересен човек. Бързам да го представя веднага. Това е Евгений Бързашки, познат с диджейския си псевдоним Рибозоми. Здравей, Евгений! Здравей, Чефо! Благодаря за поканата. Какво те привлече към електронната музика? Имаш и по радиото едно много интересно предаване по едно племенско радио, Радио Астра, което с кастофона го чаках вечерта да започне и аз чаках да почна да си записвам траковете, които ще пускат. То беше 2 часа. Започнах с немско техно, Westbam, Kerncraft 400, Zombie Nation, едно от първите ми парчета, по които се зарибих. Имаше едни интересни компилации на Метрополис, които се случваха, тогава се издаваха на дискове. Вече малко по-нататъка преминах и през транс, малко от по-комерциалния транс. Тиесто, Armin van Buuren, ATB също от Германия, Андре Танебергер. Транса също повлия доста на изграждането ми на музикалната култура. Радио Фреш следях класации, много аз също си правих класации изобщо. Супер, супер! Да. А кога се зароди идеята, че искаш да си нещо повече от слушател, да си диджей, да миксираш? Винаги ми е било интересно диджеите как изграждат сетовете си, как подхождат към самия сюжет на сета си, който представят. И това ми е било мечта наистина да пускам пред много хора, които виждам, че се забавляват. А откъде дойде твоето прозвище Рибозоми? Ти си използвал на времето IRC и Мирката. Да. И там знаеш, че трябваше да си пишеме такива псевдоними интересни, с които да се отличаваме, защото там нямаше снимка, с която да те видят хората, а там трябваше да се отличаваш с никнейм. Просто така ми дойде от биологията. Рибозомите знаеш, че какво е, синтезират белтъци в клетката, че е такъв биологичен термин и от тогава всъщност не съм го променял. So, do you know anything about techno? Евгений, разкажи ни за пътя си на развитие в музиката. Отначало, както казах, започнах да колекционирам музика. Правех класации, когато бях ученик, интересувах се от класациите на радията. В последствие ми се отдаде възможност аз да участвам в едно интернет радио с двучасово предаване, свързано с електронната музика, от което концепцията беше първия час да бъде гостуващ микс, втората част да бъде резидент микс, т.е. мой микс. И оттам всъщност добих много опит, защото се свързвах с различни диджеи от различни страни, които участваха в моето радиопредаване. След това започнах за един сайт пак резидент миксове да правя, beatunes.com. Разкажи ни сега и за сегашните си проекти. Сегашният проект, който основен е в SoundCloud и в Mixcloud, който се казва Amazing Trip Session. Това е подкаст, като идеята ми е отново да представям мои резидент миксове, съчетани с гостуващи миксове на не толкова популярни диджеи, като и давам един вид, една сцена за изява. Как би описал в момента своя стил? Моят стил в момента е една смесица. Залагам на мелодичното техно, мелодичния хаус, прогресив, като много често в миксовете включвам slow house, downtempo, chill out. Отново има такива етномотиви, етновокали, които могат да се чуят. Изобщо много стилове, не се ограничавам стилово изобщо. А как би описал музиката си за човек, който не слуша електронна музика и не знае какво стои зад тези думи, зад тези стилове? Като цяло електронната музика според мен произлиза още от далечни времена от тези трайб африкански племена, които се забавлявали по този начин с тези перкуси, барабани, които имат това тая повторяемост, защото в електронната музика може би много хора е еднотипна, не я разбират, защото има една повторяемост, но тази повторяемост всъщност, не знам, аз лично усещам като ритъма на самия живот, както пулсът ти, който се повтаря, така и в музиката и всъщност за мен това е чара на този тип музика. То е една прогресия, то е
наслагване, съчетаване на различни битове и такива музикални елементи, които чисто мелодични, такива, които влизат в траковете. Електронната музика е начин на живот. Кои изкуства най-добре се връзват и си ходят с електронната музика? Видеографията много добре се връзва с електронната музика. Някакви по-изчанчени стилове в изобразителното изкуство. Някакъв кубизъм, примерно си представям такъв индустриален стил, който в изобразителното изкуство може да пасне на електронната музика, примерно на техното. Някаква абстракция също в изобразителното изкуство. Такива течения, които също биха си паснали добре. Къде за тебе е най-съществената част на изкуството в електронната музика? Най-същественият процес е да въплатиш идеята, която ти е в главата, да я въплатиш в трака или в музиката, която искаш да продуцираш. Било то през някакви компютърни инструменти, били аналогови, защото можеш да включваш много различни неща. Това е хубавото на електронната музика, защото можеш да включваш най-различни звукове, както ти казах, дори звука от морето, от вълните. Настроението според мен е с една идея малко по-трудно да го присъздадеш, но това може би е игра с тоналност, нали? Дали минорно, мажорно. Според мен първоначално ти идва мелодията и вече останалата част от продуцирането на трака, като добавяне някакви перкусии, басови линии, синтове, допълнително вече създава цялата атмосфера на трака, дали ще бъде малко по-жизнен аранжимента, нали? Или ще бъде малко по-бавен, или може да го направиш малко по-бавно да започва и да прогресира към по-динамично да става. Така че има различни варианти, които могат да станат за продуцирането, но си е доста творчески процес. Кое друго изкуство ти е на сърцето? Другото изкуство, което също датира от когато бях ученик, това е литературата, поезията по-специално. Как виждаш ти в момента българската литература? Преди някъде около 4 години ми се видя в много голям подем. С силни романи от Варенеца Захари Карабашлиев, може би сте чели 18% сигурно. Момчил Николов също много силни романи. За мен българската литература преживява някаква революция в момента. Преводите, които се правят на Георги Господинов на неговата книга "Физика на тъгата", която може би е преведена може би вече на повече от 10 езика. Здравка Евтимова, между другото, влезе с един разказ "Кръв от картица" в американските учебници по литература. Един от най-добрите живи поети, които имаме, според мен той трябва да вземе Нобелова награда. Това е Борис Христов, който в момента се оттегли от светския живот, живее в Лещен. Борис Христов препоръчвам много силно да прочетете неговите стихотворения. Той пише и проза, но една от неговите книги "Стълб от прах", това е събрани едни от най-важните стихотворения, които той е написал. "Вечерен тромпет", "Събота", "Август". Един, може би, от най-известните негови текстове е на Тодор Колев, който изпълнява тази песен за самотния човек. Ние знаем, че ти поддържаш една много голяма група във Фейсбук, в която се споделят цитати от книги. Би ли ни казала кой е твой любим цитат? Да, групата се казва "Цитати от книги", аз съм администратор на нея. Над 150 000 члена има, които могат да публикуват различни цитати от книги. Любимият ми цитат който се сещам в момента, е от Атанас Далчев, "Не от високото, от низостта ми се гади". Какво ти дава литературата, което музиката не ти дава? И двете са много различни, това са различни изкуства. Перцепцията, по която едното го възприемаме през зрението, а музиката през слуха. Литературата ми дава едно уединение, едно спокойствие, което в музиката не винаги мога да го постигна, но и това да се замисля, този различен поглед, който от различните автори добиваш, не винаги може да се види в музиката. Ами обратното, какво ти дава музиката, което литературата не ти дава? Музиката ми дава една специфична енергия, когато ме зарежда да продължа да живея дори.
това е като един вид терапия. И двете са, може да се разглеждат дори като вид терапия. Когато след изморителен, тежък работен ден, музиката е като някакъв релив, някакво успокоение за Спа. за душата. За душата Спа, и тялото. Духовно Различни спа. стаи. Духовно спа. Различни стаи в спа. Абсолютно, да. Различни стаи, които навлизаш и... Така и литературата и музиката са едни стаи, през които постоянно влизаш от едно състояние в друго и точно твореца е причината това да влизаш в тези състояния на ума и на духа. Какви са твоите бъдещи творчески планове? Причината да бъда тук във Варна с вас е един нов проект, който започнах. Освен през ушите и през очите да се възприема музиката, това са така наречените видеосетове, които ние ще снимаме сега с вас. Сме избрали тази локация в Варна Moonlight. Цялата концепция на това, което съм замислил, е от различни странни локации, интересни, да снимам видеосетове. Какво би посъветвал младите, които мечтаят и тепърва искат да се занимават с Аз това? също се чувствам млад, така че аз и така посъветвам и себе си. Затова... да не се отказват от това, което обичат, да му отделят време. Най-важното е да се отделя време на това, което харесват и обичат, да посвещават музите, когато дойде някаква муза, веднага да си го записват, дори на някакъв рекордър на телефона, или ако е в литературата да си записват на телефона или в някакво тефтерче. Съветвам ги да бъдат постоянни, наистина да следват това, което обичат, да си го вършат и да действат на няколко фронт, да са ентусиазирани и да го правят със страст. Това е най-важното, да си личи, че го харесват това, което правят. Като за финал, би ли ни споделил нещо твое, някоя твоя поезия? Тишината чупи прозорци, от които не можем да скачаме. ArtBrain, приятели! Абонирайте се, лайквайте, споделяйте, помогнете ни да стигнем до повече хора. С нас беше Евгений Бързашки, познат като Рибозоми. И утре да гледате видеото, което ще заснемаме. За ArtBrain и Рибозоми, Да, бейби. утре ще имаме видеосет на плажа! Плажа.